Старо село е Слокощица, едно от най-старите в Кюстендилско. С манастири и църкви било обсипано, с богати фамилии населено. Буйна река край него минавала, та звук на воденици го огласили, за цялата околия брашно мелели. Времето изменило селото, поизпразнили се сокаците, богатите фамилии се разпръснали, водениците вратите хлопнали, ала въздухът все така чисто става. Реката все си приижда, слънцето пак така ярко грее, а храмът Свети Никола, дето са се събрали момите, пак е извисил осанка. Тук, както много отдавна, до сущ като едно време, жените се готвят за празник. Все така тихомълком жените и момите завързват една на друга ризините ръкави, та да не се докосне хляба ни до дреха, ни до лоша мисъл. Богородична питка ще сторят, с мълчана вода ще я месят, през три сита брашното ще пресеят, та като купринено да стане. Стар ритуал да възродят, нарича се панагия. Първом се сплитат момите, под кърпа косите да скрият, скитка да се закичат. Крехки девойки трябва да бъдат още незрели момичета, смирени и в пълно мълчание. Магичното в ритуала се усеща още с настъпването на мълчанието. Човек мълчи, когато е тъжен и в миг на безмерно щастие. Мълчи и когато иска да се доближи до Бога. Всяко действие се превръща в свещено, щом се извършва в пълна тишина. Обредните действия и сакралността на момента ни отнасят в други времена, сякаш за доказателство, че душата може да прескача във времето и необезпокоявана да наднича там, където култът към хляба е заемал първо място в народната традиция. Трохите, например, не бивало да падат на земята, хляб не се подавал и през прага на църквата, че вещаяло това на бедност. Ни друго селец, ни друго верец се отпращали, ако им се не отчупи къша и хляб. Дори като възстановка, ритуалът има своята мистична сила и всички сме притихнали. Хлябът се замесва с мълчана вода. Момите, които я носят, ни с жест се подканят, ни дума обелват, за да предадат на водата магичната сила. Преди да се заемат с свещенодействието, майките и дъщерите, умили ръцете и лицето си, влизат в храма, на Богородица да се помолят. По време на замесването на Богородичния хляб присъстват само жени. Мъжете участват единствено в подготвянето на пещта и изпичането на хляба. Затова и те могат да се видят само край огъня, който ще превърнат жарава. Дълги години в изучаването на това свещено действие е посветила етнографът доцент Екатерина Керемидарска. Доцент Керемидарска, присъстваме на един обреден ритуал, който аз битието си на лаик бих нарекла мистичен, вълнуващ, така тържествуващ в мен. Бихте ли ми ги обяснили? А що за чудо е това, което виждаме? Ами този ритуал замесване на хляба, аз мисля също, че е много магичен. Защото всички елементи в този обичай имат магически смисъл.
както започнете от младите момичета, облечени празнично, мълчанието по време на замесването на хляба, замесването с мълчана вода, светена, всъщност замесва се до храм, Божий храм, до лековит извор. Нали, това са едни от условията, които се определят. Мисля, че с това обредно замесване придаваш магическа сила на хляба, защото в народната традиция съществува един израз – никой не е по-голям от хляба. А казват в църковната митология, казват, че хляба – това е тялото на Христос, а виното – това е неговата кръв. И затова тук има една смесица от традиционализъм плюс мистицизъм и християнската религия. И както сплитането на косите започва от младите момичета, но се довършва от зрелите жени – така и замесването на обредния хляб започва от девойките, но се домесва от техните майки. С това се символизира началото и краят на житейския път. Панагията се замесва без квас, само от вода, брашно и сол. Смисълът на мълчанието е за това, че всъщност при замесването младите момичета отдават от силата си в тайнството на замесването на хляба. Отдават своята сила и затова този хляб се замества от млади момичета при определен случай. Обикновено в народната традиция питка за новородено, за сватба, трябва да се замесва от младо момиче с живи родители. Обреден хляб и за покойник се прави, но младите хора в ритуала не присъстват. Той се меси само от възрастни жени. Раздава се за покой на душата на починалия. Дава се от този хляб на всички дошли на поклонението. Счита се, че така живите се свързват с душата на починалия. След като се подготви за изпичане, обредната питка се украсява с просфорник, дървен църковен знак, с който се прави отпечатък върху обредния хляб. Това е църковен печат с сцени от библейски сцени, с които дават вече християнство, дава отпечатък върху хляба. Слага своето, така, силата на християнската религия да обожестви хляба. Панагия е гръцка дума. Да, това е гръцка дума. Означава? Християнското възхвала. Възхвала. Да, възхвала на хляб. Щом се изпече хлябът, той пак пред иконата се представя. Благодарствена молитва се казва, дълбок поклон се отправя. Питката никак не се реже, само на парчета се чупи, за да не излезе душата на хляба. Нечетен брой парчета трябва да бъдат и така се раздават, като символ на живота, като победата над смъртта, като вечното начало, което няма край, като тялото Христово.